И така, уважаеми зрители, твой ден продължава с политическите ни разговори в рамките на официалната предизборна кампания. Веска Ненчева е тук при мен от БСП, кандидат за народен представител от многомандатен изборен район 17, Пловдив област, водач на листата. Здравейте, госпожо Ненчева, радвам се да ви видя. Здравейте, добър ден на всички. Как сте? Как сте в тази кампания? Как ви изглежда кампанията? Ние сме почти на финалната права. Няколко броени буквално дни ни остават до нея. В неделя гласуваме на изборите 2-1 за 50-я български парламент и за новия европейски парламент, където имаме наши кандидати евродепутати. Как ви изглежда кампанията? Има ли умора или по-скоро не? С оглед на това, че кампаниите стават все по-чести, факт е, че последните две години правим избори през 6 месеца. Почти по 2 избора на година ни се полагат. Да. Това изтощава. Това изтощава както и политиците, така и хората, които за пореден път чуват предизборни платформи, предизборни обещания. Шести път и на избори това... за последните 3 години изчислихме да, с нашите колеги. Да, толкова. Горе-долу по 2 избора на година. Като тук включваме и местни, и президентски. Да, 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 постоянно се въртим в предизборни кампании. Това изтощава, това изморява. И липсата на правене на политики заради кратките парламенти, разбира се, губи доверието на хората в реализиране на политики, които са полезни за тях. Това е умората. Имате ли притеснение по отношение на доверието, което ще получите сега в неделя, от гледна точка на моментната социология, която периодично излиза в официалната предизборна кампания? Те първо предстоят още изследвания. Позиционират ви видимо вътре в българския парламент, да. Но не сте в позицията си на втора или първа политическа сила. И това вече от няколко години насам изгубихте второто си място. Това, което казах в началото, е пряко свързано с доверието на хората, и ако досега кампаниите бяха свързани с това да доказват политическите партии своите приоритети, своите програми, сега не се струпва на главата да връщаме доверието на хората в цялата система, в цялата държавна институционална система. И тези избори по-скоро, вие самите забелязвате, че кампаниите не са вече целомесечни, т.е. един месец кампания, в която активно да се работи. Кампаниите се изтеглиха последните седмица или две, в които по-активно политическите партии заявяват себе си. И тук вече стои върху нас огромната и тежка задача да накараме хората да върнат доверието си, т.е. да накараме хората да повярват, че има нужда да излезнат и да гласуват. Тоест, спада на избирателна активност е бича, който ще понесем всички партии. Защото това, което се случва, е липсата на доверие. Тази кампания е по-скоро да накараме хората да повярват в силата на своя глас и в това, че те трябва да отидат да заявят своята позиция, без значение за коя партия, но да излезнат и да гласуват, а не този скептицизъм, който все повече и повече се задълбава в българското общество. Къде е вашата експертиза, за да започнем да запознаваме избирателите, които не ви познават все още, макар че вие бяхте народен представител в предишния парламент? Експертизата, за която вие ще гарантирате и гарантирате вече в рамките на кампанията, че ще използвате в парламента и ще бъде от полза за хората. В кой сектор? Аз съм учител. Аз съм български учител. Над 20 години съм преподавател в средно училище Христо Проданов в град Карлово. И всъщност на базата на това започна и политическата ми битка за българското образование още в 44-я парламент. Член на комисията по образование, 44-я, 5-я, 6-я, 7-я и 8-я. И това започна с злополучното приемане през 2016 година на прословутия закон за предучилищно и училищно образование. Политиките, които сме се опитвали да направим, и за някои от тях успяваме, специално за БСП говоря, и парламентарната група, е преглед на учебните програми. На базата на учебните програми се пишат учебниците и помагалата. Тогава, когато учебните програми не са съобразени с възрастовите възможности на децата и липсва патриотичното възпитание, стигаме до злополучните класации на каквито и да било тестове, ПИЗА или някой друг, в който говорим за така наречената функционална неграмотност при децата. Тогава, когато един материал е на много високо ниво,
Точно заради този закон, който направи степента на средното образование, една от степените да бъде 10-ти клас и наложи връщането на материала, т.е. затруднения материал в по-малки класове, по-малка възраст, води до това. Така че имаме напредък в исканията ни за това програмите да бъдат съобразени по тези два критерия. Възможността, възрастта на децата да разбират това, което читат. И за мен е изключително важно патриотичното възпитание, в което липсва, за съжаление, или е по-малко засегнато в учебните това програми. Това ли? Да разбираме, че това би било и първия приоритет за вас пред избирателите? Той е приоритет, заложен още от работата ни в 44-тото събрание, но заедно с него вървяха и други ангажименти, които поехме. Един от който е един безплатен учебник за децата, за учениците, т.е. от 8 до 12 клас. Изключително важен момент, който успяхме да наложим и да направим по време на управлението. Моля ви само, понеже, извинявайте, че ви прекъсвам, ограничено ни е времето. Да. Каквото е направено, направено. Да видим обаче какво следва. Посочете ми едно нещо, което ще искате още да промените през законодателната дейност за образованието в България. Това исках да кажа. След като сме успяли в едно, то е изключително полезно, защото аз няколко месеца назад във времето бях отново учител или съм отново учител, видях резултата и той е изключително положителен. Всичко, което се опитваме да направим през социалната политика, това не приляга на нас като политическа партия. Едно от нещата, за което мога да коментирам, това са безплатните лекарства за децата до 14 годишна възраст и възрастните след 75 годишна възраст. Това как може да се случи? Разбира се, с механизми през бюджета. Всяко нещо, което може да се случи, може да е само през бюджета. Имате ли представа колко ще струва? Защото обикновено се обещават много неща в компанията, които изискват много средства. Те се обещават обаче някакси на избирателя, а не му се обяснява, че реално това може да се случи. Може. И доста често ставаме подлъгани като избирател. Точно за това няма как да не дам примера, който се е случил, за да можем да сме убедителни тогава, когато казваме, че защитаваме следващ приоритет. Може да се случи така, както се случиха изчисленията и всичко беше както трябва с учебниците. Освен на това, в крайна сметка е важна борбата с демографията и подпомагането на младите семейства. Само задръжте. Добре, тези пари за безплатните лекарства, това е много, много важно, много добро е като идея. Въпросът е тези пари откъде ще дойдат? Точно това казах преди малко. От бюджета, добре, то къде ще бъдат заложени повече средства? За Националната здравноосигурителна каса или в какъв порядък са дори? Правили ли сте сметки? Да, разбира се, че има разчет. Аз не съм икономист, затова избягвам да коментирам в детайли, но разчетите са правени така, както са направени разчети и за следващ приоритет, който искам да коментирам. Това е необлагането с данък, т.е. нулев данък за младежите, работещите младежи до 26 годишна възраст. Т.е. те да получават чисто своята заплата до 26 години, ако работят, за да могат да стъпят на краката си точно в този момент, когато трябва да устройват семейство. Тези пари, които няма да дойдат обаче от тях, откъде ще бъдат компенсирани за бюджета? Така, и тук идва големия въпрос за икономиката и състоянието на икономиката ни. Защото няма как да има социална политика без добре работеща икономика. Съжалявам, че трябва да правя паралел постоянно с връщането ни в управлението, когато реализирахме много от политиките, но ние го доказахме, че го можем. Тоест, силна и стабилна икономика. Знаете, че над 22 милиона тогава заложихме за социална политика. И успяхме да ги реализираме тези политики. Така че е напълно възможно и вече в разбивки икономисти могат да говорят за детайли, за суми. Хубаво и за разбивки. Хубаво е да се говори да, в конкретика, за да не звучат предизборните обещания като едни красиви клишета, в които някои от избирателите наистина се надяват да се реализират. Доста често обаче се хвърлят ни обещания в пространството, особено пак казвам в предизборна кампания. След това започват дискусиите в пленарната зала, ама сега откъде ще се вземат пари. Разправи между вас, депутатите, вас не персонално имам предвид, а като кандидат-депутат. И доста често се поддавате на популизма в политиката, което също
в някакъв смисъл не постига резултати. Ако позволите, да, ако позволите за популизма, да, който говорим в политиката, един от приоритетите, който залагаме, е прословутите коледни и великденски надбавки, които винаги популистически в зала се преекспонират от политическите партии, когато дойде време за бюджет и започва едно надаване, как едната партия иска 50 лева за, примерно, да, за Великден. Всички партии го правят и ние го отразяваме. Точно, защото, така, да. И винаги казвате, започва, да, едно такова надаване, което е точно популистко, без да има основание. Какво така, да се направи? Точно това, към това, едно от нещата, към които се стремим, е законова уредба през бюджета за закона за бюджета. Тоест, да бъде вкарано в бюджета, а не всяка всеки година да надаваме и да правим... Да бъде така разписано, че всяка година на Коледа, на Великден има такава добавка. С изчисленията, за които, нали, специалистите могат и да говорят. И за това трябват пари обаче. Точно така. Необходими са с правилно разпределение. На финала сме на нашия разговор. Преди да ви помоля да се обърнете към... Имате тази възможност, разбира се. Подозирам, че няма да отхвърлите. Да се обърнете към избирателите, да споделите номера на вашата бюлетина. С кого бихте разговаряли за следващия парламент, за мнозинство, съответно за съставяне на редовен кабинет, при една такава подредба от формации, които имаме предвид от социологията за сега. След 9 mm-hmm. ще видим. С кого бихте говорили? Или с всички? Крещяща е нуждата от редовно управление. За всички е ясно вече. Какво ще се случи след 9-ти, просто няма смисъл да гадаем. Въпреки в социологията, търпеливо ще изчакаме, за да видим как е подредена тежеста на всяка една политическа партия. Но смятаме, че наистина е крещяща нуждата от правителство, от стабилизиране, за да могат да се успокоят и хората с всички политики, които ние гарантираме, че ще случим. И правителство, което е експертно. Тоест, надпартийно. Не политици, експерти. Точно така, загърбвайки политическото его, защото видяхме, че вие сами казахте за 2 години, 6 избора. За 3, точно, да, заради това тая невъзможност да се преодолее политическото его. Политическите лидери малко в страни, експертите, за да могат да говорят и да работят с политиките, които съответно ще бъдат реализирани. Може да се обърнете към вашите избиратели сега на финала. 24 е номера в бюлетината на изборите в неделния ден, защото българския народ, всички ние заслужаваме една достойна България в мирна Европа. Благодаря ви, госпожо Ненчева. Успех желая на вас в предизборната кампания. Броени дни останаха до 9 юни, уважаеми зрители. В неделя гласуваме за българския парламент. Кои хора да изпратим там като народни представители и, разбира се, какви евродепутати ще излъчим в новия пък Европейски парламент. Избори 2 в 1. След малко, уважаеми зрители, ще си говорим за търговията с вот или колко струва купения глас. Всичко това обаче след кратката рекламна пауза. Бъдете с нас!